дали сме готови да приемем от това царство, което идва да внесе Исус на земята, дали сме готови да бъдем изпълнени с тази кротост, верие, доброта, дали сме готови да бъдем изпълнени с мира, с дара, с службата и любовта. Вярвам в един Бог.
чрез Христа нашия Господ. Господ да бъде с вас и с Твоя дух. Горе сърцата. Отправи се на Господа. Да благодарим на Господа нашия Бог. Достойно и правилно. Наистина, достойно и правилно е справедливо душа спасително. Всяко време на всяка ти благодарим Господи Свети Отче, Всемогъщи вечно Боже, чрез Христа нашия Господ. Който подобри е виден да страда за грешниците, справедливо да бъде осъден. С смъртта си Той залечи нашите обвинения и с спасението си предаде оправданието. Когато не бе при земята, ангелите и ангелите изповядват в вас, като безпитно казва. Да участваме в вечния живот, да те хвалим.